Представям ви един мой много добър приятел, съученик и човек, който е вложил много в спорта в София, Орхан Барутев. Нека се представи за хората, които не го познават. Здравейте, да, както ме представи Марти, Орхан Барутов се казвам, на 30 години съм, занимавам се с предприемачество и бизнес така в професионалния ми път, в личното ми хоби и личната част от живота ми занимавам с мини футбол основно, което от една страна е хем хоби, хем вече не толкова хоби, по-скоро вече гледаме да го правим и по-професионално. Така че да, общо взето доста спортен човек. Нека да започнем първо с въпроса как създаде проекта Creating, какво беше неговото първо име и преди колко време започна това приключение. Проекта Creating го създадох преди вече може би 10 години, когато се казахме New Vision. New Vision е името на първата ми фирма, която се занимава с фотография. Преди 10 години тогава започнахме с фотография и когато направих фирмата, ние тогава се казвахме Алемания всъщност. Да. Играхме заедно с теб, с Пъки, с още много други момчета и тогава реших да поема нещата в свои ръце, да направя тогавашния New Vision с повечето момчета от Алемания, които си бяхме приятели. Излизахме си, ритахме си заедно и направихме първи отбор на New Vision тогава, който играеше в АМФЛ Запад. АМФЛ Запад почнахме на Люлин на игрищата, после на Обеля. След това минахме вече към центъра, към Пежи, всъщност тогава беше на Пежи. АМФЛ Изток мисля, че се водеше. Изток се водеше, Изток и Запад бяха. Тогава се водеше Изток. И преди да се преместим там, играхме тук няколко години под името New Vision, основно с приятели. След което, когато отворих новата си фирма Creating BG, която се занимава с рекламна агенция, тогава решихме вече да преименуваме New Vision, като през годините, когато бяхме New Vision, се сменяха доста хора, доста голямо текучество мина през отбора като футболисти, и по-млади, и по-стари, като може би общия брой футболисти, които са минали през отбора, са около 200 човека. Голяма бройка. През тези всички години, може и повече, може и по-малко, нали, нямам представа точно колко. Илията ще потвърди. Илията ще потвърди, да, най-добре. Поздрави на Илията. Когато направихме Creating отбора, реално ние само го преименувахме, тогава си запазихме основата, която по това време играхме заедно. И общо взето пътя на Creating би го разделил така по време на New Vision и след това. Точно бяхме започнали да играем първа лига, тази ново сформираната първа лига, която беше между всички лиги, така да кажем най-добрите им отбори. Се събраха, направихме първа лига, най-силният турнир в България и точно по това време аз взех решение да преименуваме името и с може би така по ирония на съдбата, тогава започнаха и нашите успехи. Допреди това с New Vision много, според мен, сериозен отбор, но пък успехите ни липсваха. Липсваха, да. Играхме постоянно на много турнири, много силни игри, много силни матчове, добър колектив, но буквално нещо ни куцаше съвсем накрая. Да станем успешен отбор и да дойдат купите и титлите. Така да кажа, след което като преименувахме отбора, като направихме малко по-сериозна организация, чисто маркетингова, нещата дойдоха. Дойдоха и нови момчета, те също помогнаха, така да кажем. И докато не дойде 2024 година, когато ни беше и началото на 2025, когато ни беше най-силният период. Най-силният период, тогава спечелихме почти всичко, което можехме да спечелим, където отидохме. Буквално имаше 8-9 месеца календарни, в които нямахме нито една загуба никъде, буквално. И така, общо взето до ден днешен, смея да твърда, че се представяме добре. Тук мисля, че е момента да кажа и за новия ни проект, който направихме Сдружение Creating. Да, задължително да споделиш за него. Да, Сдружението ни идеята на Сдружението ни е да направим така, че да разделим отбора на две, на Creating ветерани, които играем стария Creating с приятели и с момчета, които си играем от преди години. И младите, които дойдоха в отбора и новите млади, които съвсем
пресни сега отскоро дойдоха да ги разделим, да ги научим да играят мини футбол, да ги вкараме общо взето в играта, така да се каже, в матрицата. Като и общо взето да инвестираме в този отбор, да инвестираме в това бъдеще, да има бъдеще чрез тренировки, чрез турнири и всичко да им е подсигурено финансово, да могат да не се притесняват тази гледна точка. Нали. Те са много млади, имаме играчи, които са на по 16-17 години. Най-възрастните ни, така да кажа, са на 21-2 години, които се състезават с младия отбор. Те са тотално деца още. Те са деца още и имаме много надежди към тях. Тук мисля, че момента да отправя благодарности към хората от сдружението, именно Станислав Пищалов, Цено Лозанов, Никола Тодоров Колеца, Даниил Димов, нали, моя колега Данката го познават всички също. С тях решихме така след последната ни участие на Шампионска лига в Крит тази година, още докато бяхме там, дето се казва на по чаша Узо, го решихме да направим това сдружение и да се подготвяме. И общо осъзнахме, че вече нашия път на високо ниво няма да е пиково в следващата година, напротив ще залязваме, така да се каже. И просто решихме нашия опит да го превърнем, така да помогнем на младите. Да предадеш завета на младите. Да предадем на младите и с тях да гоним следващите успехи, които ще дойдат. Да. Така че мисля, че това ще се получи доста добре. Имаме сериозна организация, всички са много надъхани, ентусиазирани, така че мисля, че успеха е пред нас. Получат нещата. Да, абсолютно. Кой ги доведе тези млади момчета в отборите? Ти ли ги намираш или те знаеха за креатинг предварително? Имаме един главен скаут в лицето на Колеца, който така играе в доста отбори и в Вамбус и на други места, в които участват така тенденциозно по-млади момчета. И общо взето покрай него така той вкарва мухата за нас. Те пък от своя страна се оказа, че ни познават като отбор, явно сме разпознаваеми в тези среди. И всеки, който, особено младите, които чуят за креатинг, просто идват без много да се водят преговори с тях, идват на драго сърце, с огромно желание да помагат да се учат също така и да градат успехи. Така че Колец е един от основните, които води нови момчета, че се получават добре нещата към момента. Супер. Като ги взимаш в твой отбор и ги пускаш да играят по мачове от първа лига, дали било БАМ, ФАМА, ФАЛА или първа лига Сока 6, имат ли психика да играят или са като нас едно време? Имат качества, но психиката им още не е достатъчно заздравяла за тези. Да ти кажа, имат повече психика от нас, когато ние бяхме малки. Аз мисля, че ние бяхме прекалено притеснителни и респектирани от по-опитните тогава отбори. Това е мое мнение. Сега те също се притесняват, имат така лека доза, не паника, ами по-скоро респект към по-опитните отбори, но пък далеч не са като нас, доста по-отпуснати са. Да, докато ми смея да твърда, че тук ние също им помагаме и с мотивация, и с това, че стоим до тях на терена, когато се налага, влизаме да им помагаме и на терена, така че... слушат ли? Да, има забележки, естествено, нали, на някои моменти си изпускат нервите, нали, лесно, правят глупости, тичат някой път като мухи без глави, обаче пък доста добре се получава за момента. Ние сме съвсем нов отбор, буквално на няколко месеца сега, изключи декември-януари, където зимно време няма мачове никъде, така че тепърва ще се откриват и слаби страни, и силни страни. Година Шампионска лига. За нея да говорим. Да, това ни е целта, понеже ние 2 години вече участваме на Шампионска лига на Сока 6 на АСФ и на АМФЛ в Крит. И както вече казах, миналата година взехме решението да ги подготвяме цяла тази календарна година за сегашното ни участие, което ще бъде последно на остров Крит. И последно на Крит като цяло? Да, и последно на Крит като цяло, така че да видим докъде ще стигнат в подготовката. Ти преди турнира ще подбереш пак между млади и стари кой да дойде, нали? Ще има пак... Основната ни цел е да ходим с младите. Обаче вече пак казвам, в България всичко е на аматьорски начала, не се знае в този момент как ще са момчетата с
ангажираност, дали ще са на работа, на университети, на училище, нали, всичко зависи тук вече как ги хванем, така да се каже, така че в последния момент ще бъде ясно дали ще сме микс от стари и млади, дали ще сме само млади, така че надявам се този път да успеем да се съберем както подобава, защото миналите години, особено последната година, имахме страшно голям проблем с събирането ни за крит и буквално се наложи да ходим с момчета, които никога не сме играли заедно. Нали, ние ги познаваме, в мини футбола нали, се познаваме почти всички, но като не сме играли заедно и ние отиваме Значи има външни хора последния път. Имаше външни хора на турнира на много високо ниво и просто няма как да отидеш с нови момчета и да направиш нещо. Нали, благодарим им съответно, че дойдоха, помогнаха ни, нали, въобще да се случи това нещо, изкарахме си страхотно, така че... Това са двата най-основни проблема като цяло, или финансова гледна точка, и за нея ще говорим, или нямат време хората, заради семейства. Да, за съжаление е така, неща. Защото пак казвам, всичко е въпрос на аматьорски начало в България. Нали, всеки отделя от времето си, някой път не му се занимава, не му се играе, казва си, нали, сега пък не ми се ходи, просто, как да ти кажа, приемат го така малко да мине време. Така че затова сега се надявам чрез новия ни проект, така млади момчета, които все още нямат толкова много ангажименти като старите, да го приемат при сърце и да стане нещо готино. Дано тази година да има едно още по-успешно участие на крит. Надяваме се да не е единственото. Ние първо ще ходим на международни турнири и на крит и дай Боже на други места, така че първа този сбор мисля, че ще бере плодовете. Главно за Сока 6 ли го гласиш да международни участия или изцяло в мини футбола? И в другата федерация, която си е нормалната на малки вратички. В чужбина, особено в Европа и не само в Европа, мисля, че основно се играе Сока 6. Тоест Сока 6 се казва едно наименование маркетингово, но то се играе като цяло на по-големи врати. МФ е другата организация, която се занимава с мини футбол. Те са две основни организации. ASF, International Soccer Federation, и МФ, European Mini Football, мисля, че беше, може да бъркам точното наименование. Но те са основните организации, които се занимават с мини футбол и при тях и в двете структури се играе на голям терен. На голям терен на 4 метрови врати и в България, за съжаление, това не се практикува. Не се практикува, единствено първа лига го въведе от тази година, по-скоро от 25-та година, да е на големи игри, на големи терени, на големи врати. И мисля, че това пък ще помогне от своя страна в българските отбори да се справят по-добре на международна сцена. Да има развитие също. Естествено, това е пътя. Обаче има ли дефицит на отбори за Сока 6, тези, които играят на по-големи врати? В момента има, защото основно отборите, които играят за кеф, така да кажем, те са си по-възрастни на години, са момчетата и нямат толкова сили да играят на голям терен, съответно и нямат и желанието. Нали, доста по-малък процент от отборите искат да играят на по-голямо игрище, с по-големи врати, да е по-трудно да се развиват в тази посока. Като процент от общия брой отбори е доста малък, но пък има ги, пак ги има. Да, основните топ отбори на София, всичките са се записали за първа лига. Абсолютно, да. Всички топ отбори в София, сега там имаме Лефинс, Малки страсти, Дикси, Вилмарк, да не изпусна някои. Амиго Керелски, българи предполагам. Българи, да. PVG, Саяна, някои най-вероятно ще изпусне. Със сигурност, да. Всички тези отбори играят. Всичките шампиони през последните 15 години се развиват в тази посока, така ли? Абсолютно, това е идеята. Да. Това е идеята, всичките топ отбори да го правят. Сега, най-вероятно за по-слабите отбори, тези, които не искат да се развиват, е по-добре да си останат на малки терени, защото е по-лесно. Просто те отиват да се забавляват и няма нищо лошо в това нещо. Да. Нека да си го правят, докато отборите, които искаме да се развиваме в този спорт, за нас това е бъдещето. Понеже всички знаем, че държиш футболни игрища, кажи от колко време ги държиш, тъмън да споменеш и за турнира, който беше организирал преди няколко години. Държа вече футболните игрища, тук по мини футбол изкуствени всъщност.
вече четвърта или пета година, мисля, че четвърта година се занимавам и като бизнес с това нещо. И смея да твърда, че има огромно търсене, но пък за съжаление много малко предлагане в София. Това е един от основните проблеми като цяло на града и на състоянието, в което са игрищата, не само нашите и повечето игрища не се подобряват, не се инвестира, но пък има огромно търсене. Хората имат желание да играят, да се занимават с спорт. Като цяло Това е най-развития спорт в София. това е най-развития спорт и ние доскоро тук в най-големите квартали в западната част бяхме само ние. Сега наскоро откриха нови игрища в Люлин, Данил Боримиров ги построи, нали, браво за което така трябва. Нямахме игрища в най-големия квартал в Люлин. Най-големия квартал в квартал в София нямаше игрища толкова много години. И това е... Последните 10 имаш само едно. Абсолютно. И това е огромен проблем. Не знам защо самите хора, инвеститорите и предприемачите не се занимават с такова нещо. Може би им се струва доста труден бизнес да го менижират, да го управляват, но пък смея да твърда, че едно, че е доходоносен, едно, че е полезен за обществото. Полезно е, не може само да се строят сгради, да се строят пътища и така нататък, трябва да има и спорт. Инфраструктурата просто куца за тези неща. Абсолютно, трябва да има спорт, трябва да има децата къде да играят, трябва да има спортни площадки, спортни центрове, така че това е. Иначе, колкото до лигата, която бях организирал, тя беше, аз я направих за кратко, но пък се отказах, не че се отказах бързо, ами просто видях, че е много трудоемко, аз имам и други бизнеси, с които се занимавам и просто за мен беше по-добре да го спрем на време, за да може хората да останат доволни, а не да ги разочароваме и да не направим продукт, който няма да отговаря на качеството, на което аз държа, да се отговаря с всичко, с което се занимавам, затова по-добре решихме да го спрем, не мисля, че на втората или на третата година, защото и вече и самите игрища не отговаряха като инфраструктура на нивото, на което аз съм свикнал да правя нещата, които обичам да правя. И затова взехме решение да се откажем. Има къде да играят хората, има други лиги, има по-големи, по-развити лиги. Лиги има, но тук в западната част на София знаеш, че няма лиги. Тази, която направиха Пандев, мисля, че я направи горе на Люлин, където организира, тя е единствената. Така е. Много години АМФЛ бяха преди 10 на години само те на запад, тук в Люлин. И Лига София, те бяха леко на запад. Те бяха още по-отдавна, те бяха преди може би 15 Първата години. Лига, втората лига след АМФЛ, да. После бяхме ние единствените тук в тези квартали и БАМФ, които са в Надежда, но те Надежда са малко по-северната част там. Но докато в запад, тук в западната част сме само ние. И нямаше, но пък хората, които играят мини футбол в тази част на София, те пък са свикнали да пътуват насякъде, така че за тях това не е проблем. Да. Знаеш до къде пътуваме. Абсолютно. До Горубляне, до Герман постоянно се пътува. Царско село имаше. Лошото е, че вече няма игрища никъде. Няма, това е огромен проблем. Остави лигите, те няма хората къде да играят. Приятелски човек, да, абсолютно. Добре, че са твоите игрища, аз смело това мога да потвърда. Не държа да ритам на други места, лятото особено. Да. И това спасява положението и всеки човек мога да потвърди. Абсолютно, аз мога да го потвърда. Просто ако ме слушат и други инвеститори, наистина в моментите, в които при нас сезона е от март до ноември, така да кажа, единствено едни 3 месеца. При един по-топъл сезон. Единствено едни 3 месеца зимата е по-слабо, иначе през останалото време игрищата са пълни на 95% от времето. Постоянно. И те са абонаменти? С абонаменти са, имаме лиги, които играят, които тренират деца при нас. Тук трябва да вметна нещо и за самите лиги. Школи, забрех си мисълта. Тук трябва да вметна от вметка, така да кажа, за школите, които тренират и при нас и на други игрища, че те са много важна част от развитието на футбола като цяло, защото те помагат на деца, които нямат възможности и качества да играят в топ отборите, в топ школите, така да кажа, Левски, ЦСКА, Славия, там, Локо София и други.
но пък искат да се занимават с спорт и точно там идват реда на тези частни школи, за да могат тези деца все пак да се докоснат до футбола и до спорта като цяло, вместо да прекарат един час на телефона повече. Този един час по-добре спортуват, така че и за тях, за всеки влак си има пътници и е хубаво да го има. Така че евала и на тях. А смяташ ли, че хората, които имат частни школи, нали, в интернет знаем доста имена, не искам да споменавам пред хората, че някои дават и по-добро развитие на децата? Повече внимание им обръщат, развиват ги в правилна посока? Със сигурност. Аз не съм много компетентен в детско-юношеския футбол, защото не съм се занимавал никога, но пък има логика. Има логика, защото по-малката школа ще обърне специално внимание на определени деца или на повечето деца, което пък внимание може да ги изстреля после на по-високо ниво в другите школи. Те вече ще им е било обърнато внимание и ще могат по-лесно да се приобщават и да стават по-добри футболисти. И ние сме залитали в моите години към дискотеки и момичета, знаеш как е, но пък никога това не ни отделяло от футбола. Абсолютно. Никога, винаги сме били на 100% всеки ден. Няма значение къде сме били вечерта, на другия ден знаем, че трябва ритъм и ритъм. Ритали сме в сняг, на асфалт, така с махмурлук. Да, с махмурлук, без махмурлук. Да. Така че тези неща са повече от ясни. Станчо Панов ни е изтърпял толкова години. Миля Станчо. Станчо, ако видиш това, да знаеш, че много ни липсваш. Хубави години бяха, поживяхме си добре, особено в 130. Да, абсолютно. Ние сме съученици, така че доста неща сме видяли заедно. Самън това ми навява един въпрос да те питам. Кой е най-хубавият ти спомен от училище? Като изключиме Златоград, избери си един. Златоград беше много хубав спомен. Може би, когато играхме градско първенство, спомняш ли си? Помням си, точно това очаквах да кажеш. Когато се класирахме в Рулин, когато победихме, мисля, че бяхме пълен аутсайдер тогава. Пълен аутсайдер на финал с 33-то. Бихме ги... Станчо ми забрани да идвам да не се бия с хората. Бихме ги тогава, отидохме играем на градско. Симеон Славчев тогава се върна, той учеше в нашото училище. Мисля, че още преди да стане професионален футболист или точно тогава, в този период беше направил първите минути при Христо Стоичков. Точно така, преди да стане точно професионален футболист, дойде и помогна ни и стигнахме доста напред. Общо взето това ми остана така ярък спомен от 137, естествено, имали сме и други спомени. Но това е най-яркия, нали? Да, определено. Да, знаех си, че това ще кажеш, но със сигурност. трябва да ти благодарим и на тебе за тия спомени, на тебе и на Гопето, не мога да си кривия душата. Така беше. За гола, който вкара последните минути за 2-2 и за Георги, който хвана 3 дуспи, и разплака един определен човек. И оттам нататък всичко е история. Абсолютно, да. Така голям принос, много хора. Хубави спомени, спомени. Незабравими. Да поговорим и за другия ти бизнес, който допринася за спорта също така, за фитнеса, който взе преди известно време. Фитнеса, който взех, той всъщност е много близо до игрищата, тук на буквално 2 минути са едно от друго, двете неща. Аз лично да благодаря на собственика на фитнеса и на сградата, която е построил и че ми даде така възможност да развия още една част от спорта в Обеля и Люлин всъщност, защото ние тук сме едно цяло и трябва да има такива места все повече. И както моята цел в фитнеса тук, то не е само фитнес, ние имаме групови занимания, имаме солна стая, имаме кинезитерапия и много услуги. И общо взето сме да твърда, че сме един спортен комплекс, а не само фитнес център. Като моята идея е да направя така, че тук също да създам общност, както съм го направил в Creating BG, в мини-футболния отбор, като цяло в мини-футболното общество, както сме всички. Така искам да го превърна и тук по същия начин хората да станат близки, да си станат приятели, да работят заедно, да си помагат да тренират заедно и мисля, че съм на прав път. В Обеля сме само 2 фитнеса, т.е. 2 комплекса и игрищата. Няма нищо друго. Няма нищо друго, да. Да, и ФК Обеля, които те си тренират деца отделно. Те си частна школа. Евала е на тях, но това е. Нямаме друго. Общо взето за средностатистическия работен човек, който се прибира в 6 часа от работа, няма какво да прави в тези квартали и ние искаме да създаваме и тук условия за такива неща. Имаме вече тенисна маса, допълнително добавихме
Много услуги, групови занимания от най-различно естество, танци, йога, зумба и така нататък. Така че Нещата си вървят в правилна посока. нещата върват в правилната посока. Доста трудоемък бизнес и така да кажа. Аз даже не го смятам и за бизнес. Доста трудно е с доста дълго работно време, сменяне на персонал постоянно, гледаме да поддържаме едно високо ниво, но пък мисля, че сме на прав път. Да. Сега имам няколко въпроса към тебе. Всичките са чисто футболни. Добре. Коя купа от всички ти беше най-сладка? Най-сладка ми беше естествено, когато печелихме Амафуа първа лига. Първа лига на Амафуа, най-голямата купа, която съм сложил така централно, тя ни беше и най-трудна. Направихме не най-силния сезон, но пък най-успешния, защото първо тръгнахме много силно, набрахме точки, после пък ни падна формата, върнахме така другите отбори в играта, но пък в крайна сметка се поздравихме с успех. В Плевен турнира на Стоичков го спечелихме финалния. Плевен ли беше? Не беше ли Габрово? Не, Плевен, финалният турнир. Тогава всичките шампиони от всичките градове играхме в Плевен. Тогава там го спечелихме отново без загуба. Беше също доста силен турнир. Тогава сина ми се роди, беше на 3 дни буквално, когато го спечелихме този турнир. Да. И той също ми става така сентиментален, или съответно всички останали купи. Имам и лични индивидуални награди, които също много се гордея с тях, но пък всичко най-добро са купите. Кой е най-трудният противник, който си срещал на терена? Най-неудобен, по-точно да кажем. Честно казано, последните години черна котка ни отбора на Red Fire, защото ние сме така горе-долу равностойни отбори, но пък доста често те с малко повече опит от нас и взимат мачовете почти всеки път. Затова са ни така, ние се базикаме с момчетата, че паднем ли с Red Fire, няма какво да стане. Поздрави на Ванката и на другите от Red Fire, де са ни приятели. Иначе имаме традиционно силни съперници срещу нас, например Амиго Северозапад, DXC, мисля, че почти никога не сме ги били даже. Тоест има доста по-опитни отбори от нас, но пък гледаме да сме равностойни на всички най-добри отбори в София. Red Fire е така сме да твърда, защото играем постоянно с тях. Ние играем в едни и същи лиги с тях всяка година. И така, общото имаме най-много мачове с тях. Не че с другите не е така, но просто с другите, като играем в един турнир и по-малко мачове в годината, докато сред това сме почти навсякъде заедно. Red Fire ли беше отбора, който дълги години така нещо не им достигаше да вземат титла? Точно така. Бях чул за един такъв отбор. Точно Red Fire. Те 8 или 9 години подред падат на финал. Нещо подобно беше. Мисля, че и с Илията го бяхме коментирали наскоро. Така че те спечелиха наскоро първата си титла, за което поздравления. Разбира се, да. Поздравления на момчетата. Да, доста, мисля, че сериозен отбор. Станаха, те сега ще играят и първа лига вече от тази година, защото спечелиха КФЛ миналата година, мисля, че даже това им беше май първият турнир, супер, който го спечелиха и сега ще играят в първа лига. Те са доста сериозен опитен отбор. Кой матч ти е останал на сърце и ще го помниш винаги? Трябва да има някой такъв. Много мачове са. Сега първо в къла ми изниква, когато още бяхме много слаб отбор, още първите години на Лига София, когато още тепърва навлизахме в нещата. Тогава бихме Булгари 2-0 на Царско село. Мисля, че тогава ти още беше в отбора даже. Да. С Ерик, не знам още кой, не си спомням. Бихме ги 2-0 на Лига София на някакъв турнир, но пък тогава те бяха в топ състоянието си. Българи бяха бяха в годините, в които станаха трети в Шампионска лига. Трети в Шампионска лига, тогава с Канто още беше млад, играеше, всички бяха на топ ниво. И това ни беше една от най-сладките победи тогава. Нали? Сега имаме много победи, не мога да се сетя точно. Някой матч, който така си запомнил. Веднага ми излезе този в главата. Тогава наистина бяхме абсолютен аутсайдер. Нали? Те първо прохождащи в мини футбола, бихме ги 2-0, те тогава бяха наистина сила. Като чуеш Булгари, знаеш, че и Унекс тогава бяха, нали? Булгари и Унекс. Ми кажеш някой твой любим гол, който помниш? Любим гол... Честно казвам, има много голове. Аз знам, че имаш много голове, но... Да, не мога да се сета нещо по-конкретно.
Може би сега се сещам на финала в Плевен, когато се роди Алек, нали, синът ми, тогава направих много силен турнир, не знам как се случи при положение, че не бях спал буквално няколко дни подред, но пък така се случи, че направих много силен турнир, вкарах и на финала, тогава станахме шампиони, бяхме жадни за титла, защото много време нямахме така някакви успехи и тогава ми беше, сега веднага се сетих за този гол, така че мисля, че с асистенция на Колеца естествено. Разбира се. Не всъщност на Антонио Колеца подаде на Антонио ми я подаде на мен, така че... От старите кучета, как метат асистенции? Да, не е по-важно купите и титлите, нали, съответно. Хубаво и двете да ги има също естествено, така. Като оценяват пък, някой друг от твой отбор и вземете титла, пак е хубаво. Трудно е човек, когато хем играе, хем е менеджер на отбора. Тогава е много трудно. Тогава е трудно, да. Тогава е много трудно, защото ти се разсейваш в играта, кога да направиш смените, кой да влезе, кой да излезе, в същото време да играеш. Нали, мислиш ли го това? Мисля го, много ми се отразява, честно казвам. Добре, нямате ли примерно някакви фиксирани смяни по постове? Сега вече, не, ние имаме, но мач с мач няма. Да, и съответно много често се налага да ги нарушаваме тези неща, да направим така, че да променим стил на игра спрямо конкретния съперник. Или и резултата реално. Може да гоним резултат, може да пазим резултат, нали, всичко зависи от мача. И затова е много трудно, аз съм го казал и те го знаят до болка, моите съотборници, че не е много яко да правиш смените и да играеш. Мисля, наистина. Сега в новият проект, така да кажа, в дружението, което направихме с младите, там имаме вече по-изградена структура. Аз водя тренировките, правя състав, не състав, ами стил на игра, какво правим за учени положения, докато Пищалов води мачовете, той води мачове, той като менеджер, така че там имаме по-така организирана система на работа. Имате ли еднакви виждания с останалите? Да, имаме. Ние и преди да ги изложим на момчетата си ги комуникираме между нас, обсъждаме ги, всеки дава идеи, понякога си излизат казуси, изчистваме и тогава вече... И слушат най-вече, нали? Аз ги слушам, те ме слушат. Имаме за сега, поне всичко върви нормално. Да, това е много добре. Абсолютно. Много се радвам, Морхи, за проекта, който продължаваш да градиш, защото той не е нов. От едно време просто в момента го доразвиваш, апгрейдваш го, така да го кажем. Да, и аз така мисля, вече на много години, но пък сега вече имам и помощ, имам и нови цели, така да кажа. Така че пак казвам, това е една страст, която смятам, че може да се развива. Много се радвам, наистина. Благодаря ти, че дойде да говориш с мене, за пред хората, да обясниш. Всички поздрави. Ако искаш, пожелай нещо. Пожелавам на всички, които гледат и които са свързани, предполагам, нали, това е по-така спортен проект, който ти правиш, за което поздравления. Това е много трудно нещо и много време изискващо. Така че просто не се отказвайте, каквото и да ви коства. Това е нещо, което обичате да правите и с футбола, и с живота си като цяло. Преодолявайте трудностите, не се отказвайте на лека ръка и напред. Това е. Без контузии, без да ви върви плавно всичко. Той го каза, не аз. Благодаря ти много, братле, отново. Моля.